Здравейте хора, аз съм Алекс Ламплей и отново ще игра Dream League Soccer. И вече имам Майнкрафт. Успях да се изтегля. Забравих, че в Aptoide има Download Manager, който контролира изтеглянията ви. Хайде за езо. Загубих от Дортмунд и отпаднах от лигата, за съжаление, и съм уморен. Не отпаднах. Лоша новина. Обаче това не значи, че няма да имам втори шанс. Сега ще игра само в групата. Не групата ми, дивизията. Тия Олсбург колко по-напред от мен. Но пак мога да ги бия. Бил съм рекорд, най-големия ми рекорд е срещу Реал Мадрид 12-0. А първият ми най-голям беше срещу Петербург 11-1. Това засадът! Майко. Това е проблема на сегашните съдии. Хищ не знаят за футбола. О, не. Гонята, ще хвана, ще убия, ще потруша краката и не знам какво ще. И ще вкарам гол сега. Как? Защо бе? Полузащитник, проклетели защитник, не те знам какъв си. Ма нищо не направи. Идваме. Хващаме ги. Браво. Санчес. Пускай птича. Браво. Пускай навътре. Браво. Изстрел. Що ни вкара? Много зле играем. И не мога да повярвам, че загубих от Дортмунд, а не съм губил от Барселона и от Реал Мадрид. Искам дуспа. Не ми трябва корнер, аз дуспа искам. Гол! Поправи се грешката от първия път, браво. Поведохме ги да се успокоим за малко. Ама за малко. Това е ливър. Бърни, браво! Паскаш! Надолу. Дай! Кой беше той? Кой беше да го уволня? Санчес не мога. Той е капитан, най-силният играч. Ако беше някой слабак от защитата или от полузащитата, го уволнявам. И от атаката, защото от всички имам слаби играчи. Или вратаря, ако е бил. На кой? Където са бе, метам там. Корнер. Не ме интересува. Корнер иска. Гол, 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 гол. Гол, гол, гол. Няма гол, дуспа. Да. Гол, лека дуспа, гол,
Най-добрите сме! Ние, розите! Так. Открий горе! Вземи моя. Хафтайм. 2-0 първото по време. Можеше да си подпуснете лекичко, но много леко. Бъг. Бъгове, лавове. Не, пас напред. Не. Санчес. Пускай. Стреляй. Чо. Браво, Грахам. Цонг. Хопс. Юе. Няма смисъл това, но браво. 3-0. Браво на нас. Фуа. Гол! Не се отпускаме, мачкаме ги. 4-0 в 61-та минута, много добре. 63-та караме. Спъните го, убийте го, чупете му крака да няма гол. Браво, няма гол. Тръгвай напред. Там токът е в някакъв, не го знам. Идва. Фаул, няма фаул. Чит бе, 50 лева имам. Ще му дадеш картон. Нали ти казах, че имам 50 лева, ще подкупя. Бероят ще ставам, значи. И там зелен има тука. Пускам долу. Ливър се измъква. С застрашителен стрел, но няма гол. Имаше грида. Ако никой не е видял. Но това пак не е добре. Само. Гол! Искам гол! Да, гол! 80-та минута, 5-0 е за нас. Ще го мичкаме за в час. Няма да се даваме, ще ги бием. Да ни пробиват, браво! Чакай. Тръгвай. Дай игра. Лижър си идва. Паска на празната врата и Ливър вкарва. Розова долина. Най-добрите са. Розите, най-добрите сте. Трябваше да играем срещу Дортмунд, но не стана тая работа. Почти свърши мача, държим ги. Че ни дайте продължение, не давайте. Абе давайте, който скачи 7-0 е. Хетек имаме. Йо. И мачът приключи с победа за нашия тим. Радостно, суперско, какво ще не. Добре, хора, много хубав мач направихме. Се класираме на второ място. Благодаря, че ме гледахте. Аз съм Алекс Ламплей. Надявам се клипа да ви е харесал. Надявам се да искате още победи от мен и чао!